Нека да излезе Бойко Борисов и да каже: ай, вижте сега, ако аз бях, искал да стана, да отида в държава, сигурност, ма не ме приеха, станах пожарника, после дойде 10 ноември, фанахме се си неавери, направихме банди, рекетирахме, направихме охранителен бизнес, натрупахме, натрупахме така милиони, после какво направихме, знахме. Завъртех се около Тодор Живков, така поразмачках на ушите, после дойде цара, размачках му на ушите и след това... И той ме направи главен секретар. Ей, такъв ме направи, такъв бех. Ако не беше направил портиер, ще я бъдем портиер. Това ме направи главен секретар, ще ме главен секретар. А след година разтваряме за Сибанк от Славчо Христов. Знаете го, той е банкера на Иван Костов с кръчмаря, на който му дадаха най-голямата банка, през която минаха всички предприятия на България, стопанска, бившата банка. Тя стана собственост на лицето Славчо Христов. Какъв е Славчо Христов? Няма смисъл да ви обяснявам, достатъчно сме информирани, интелигентни, четящи хора. Славчо Христов за една нощ предава мажоритарния пакет акции на лицето Цветелина Бориславова. И за нея сте чели в светските хроники, това е половинката на бате Бойко, красива, изящна жена, която изведнъж за една нощ, дете се вика, що някой от вас не стана така за една нощ банкер, да го припишат акциите на една банка и изведнъж да стане собственик на банк. Как става тази работа? Еми е така става. Отива Бойко, след като цара го е сложил на власт, и казва на Славчо, тук ще прехвърлиш барата на Цветелина, защото иначе, нали, знаеш. И така стана. Така разправя. Аз не съм присъствал, така разправя. Добре. Защо по този начин откровен не излезат те да кажат какво са всъщност наистина? И тогава да разберете за какво се борят. Защото един човек, който е натрупал милиони, който сега държи, говоря пак за лидера, неформалния на ГЕРБ, който сега държи отново охранителния бизнес и само охраната на Лукойл, който неговият личен приятел, Авер, с който си ходят на лов, Варо Златев, една друга номенклатура, само охраната на Лукойл му внася на месец, казват, към над 200 милиона. Само от охраната, от фирмите Япония, 1, 2, 3, 8. Всички тези сега охраняват Лукойл, охраняват таеца. Най-големите обекти в България се охраняват. Интересно защо, защото това са най-перфектните и съвършени обекти на света. Те са извънземни и затова им дават тези големи обекти с огромни гарантирани печалби. Защото аз пак ви казвам, над 200 милиона месечно само от охраната на Лукойл, тръбите и петролопроводите. Всичко това отива по фирмите на Бойко, които са сега прехвърлени на Цветелина. Добре, този човек идва на вас. Какво прави той? За кого ще работи според вас? За отрудените хора, за хората, които сега казват как се живее с 200 лева пенсия, или за Варо Златевци, Георги Герговци, Васил Бошковци и други подобни, с които вече е прескалено обвързано. Аз не го казвам това, защото водя някаква лична битка. Казвам го с цел логическо мислене. Казвам го с цел хората да преценяват какво ги очаква. Защото когато ми кажа, че това е алтернативата, аз казвам, значи, ако това е алтернативата, просто ние трябва в колона по един, отидем към Черно море и така, леко да се измогнем без излизане. Това трябва да направим, ако това е алтернативата.